свои учители. Честит празник! Прегърнете своите учители, целунете ги, поздравете ги. Това е вашия празник, вашето парти, вашия звезден час, вашия момент. Още веднъж, на добър час, бъдете здрави, усмихнати и много успешни от тук нататък. Сълзи от щастие и в очите на родителите, и на децата, и на учителите.